Въпреки кофти времето навън, което е в момента, все пак трябва да се подготвим за лятото и за това любимите на всички Рейма вече са тук. Ето ги, това са от големите номера 5 цвята, като новият цвят е лилавото, което е изключително красиво. Ето вижте го, как изглежда. Всички ги познавате, всички предполагам сте ги тествали. Вижте колко са гъвкави, колко са леки. Материята е изключително еластична, която е много подходяща за летните месеци, когато може би леко ви отичат краката и това много ще го чувствате доста удобно. Може да се маха стелката, която освобождава още повече пространство отпред за по-широки ходила. Поради еластичната материя тя леко поддава и дори ходилото да е малко по-широко, пак ще може да се намести в обувката, така че да ви е удобно. Изключително сладки са мъничките, вижте ги колко са ню-ню. Има ги от 22 номер и са много подходящи за току-що подходили дечица. И не само, разбира се, защото това по никакъв начин няма да им ограничава движението. Просто забележете колко е гъвкаво, колко са лекички, а тук заради тази еластична материя все едно нямат нищо на крачетата, все едно са напълно боси, а в същото време крачета им е защитено. Изключително много ги харесва, много се харесва и от възрастни, много се харесва и от деца. Просто е една много удобна, много лека, много дишаща обувка, която се огъва на всички страни, виждате, и смятам, че на всички ще се хареса. Детските, в смисъл тези малките номера, ги има в тези 4 цвята, пак с лилавото, което като нов цвят. И така. Качени са на сайта, всичко е описано там подробно. Тук само ви ги показвам, за да ги видите реално в действие. Подредени са вече в магазина, така че не се плашете от снега, който в момента е навън. Идвайте и се обзавеждайте с леки обувки за лятото, за да не чакате после нови доставки. Чао и до скоро!